Здравейте, YouTube! И това е един сервер за Minecraft 1.6.4. IP-то ще е в описанието. Тук това е спауна. Ето го. Minigames. Има Minigames. Опа, не. Така. И тук ви пише кой какъв. Ето хостера е Gaston Craft. Как? Gaston Craftero. Онера е Снипск. И така. Тук това са ларповете. Ето Food, Jump, and XP, Split, Trade Free, Throw Maze и Survival. Тук с правилата. Тук му да купувате. Ако имате 200 лева и цъкате Team Day, ще стане ден. Ако не ми вярвате, ето, сега ще ви го докажа. Готово, купи го за 200 лева ден. Сега ще го купа за 150 лева нощ. Сега пак ден. И, добре, аз имам доста пари за това. И тук има шопове, като се хвърлите. Ето тук. Това първият шоп е за руди. Най-вече. Вторият шоп е за строителни материали или броди. Ако ви е странен гласа, малко съм болен. Така, и ето виждаме новото IP на сервера genecticraft.zapto.org. Пак ще бъде дадено в описанието. Така, и този шоп е за храни. Мисля, че вече станаха 3 шопа. И ето го и четвъртия шоп за блокчета. Каквито ще да са, ето. Така. Сервера е готин. Има много ларпове. Има ларп Рулес, който е готин. Ето го. Тук в дясно са ви дадени правилата, а па в ляво наказанията, ако не спазвате правилата. Warp PvP и Warp Survival са и същи. Ако искате да си правите къща, трябва да видите, когато няма хора, да тръгнете в някоя посока и да започнете дървета да събирате и да си правите къща, но не трябва да ви виждат, могат да ви убият. Така че внимавайте. Ето, тук още има рез. Сега ще ви покажа откъде може да си чупите. Може от ето тук. Ето тук някъде. Но къщите си ги правете по-далеч от спаун. Да? И рез прави с дървена мотика. Доста пари се иска за рез. Как се събират пари? Отивате на Warp and XP. И с ръка да отидете, измежду да отидете се тая. И ето тук виждаме ендермани, които с ръка ги хитвате и всеки ендерман ви дава по 1 лев и много XP. Ето вижте, аз 3 часа стоя и ги бия и имам 4 бона. Това са 4000 и просто е така идвам тук с ръка и почвам да ги бия.
Ако искате много пари да събирате, взимате си един меч, идвате тук и почвате да ги къртите като делам аз. Аз те съм събрал толкова пари с диамантен enchantment вече, не. И по-добре като влезете в сървъра да дойдете първо тук, защото рез струва около 4-5 хиляди, ако не 10 хиляди. Доста е, но пък все пак сървъра е PvP, а не рез сървър, PvP сървъра. Като цяло много е кефи, естествено има Warfree, като всеки сървър. Не, всъщност само готините имат. Не век само този сървър, защото това е най-готиният сървър. И тук си взимате каквото си искате фри. Ето, може да си вземете броня. Ето, аз ще си взема броня. И си взимам един меч. И ще отивам спокойно на Warp and XP да си бия ендерманите. Евенти има в 8 часа. Много са готини. Ето сега ще ви покажа и залата. Като всеки понеделник мятаме книга за VIP и който я хване става VIP. И ето тук седи оунерът или някой админ. И ето тук скачаш и започваш да такова, да събираш. И през 2-3 минути има почивка, една минута почивка, в която може да отидеш до къщата си да си прибереш работите. Също понякога, рядко, но понякога има евент, ако се съберат 10 човека. Но това му не трябва да влезе